Доброто! На всички. Доброто на всички, добре дошли на Петъц, Зарко. Да, знам, от дълго време не съм вдигал. Камерата. You're teasing me, you're naughty, naughty. И се извинявам, защото сигурно ще съм доста разджасал в началото, докато свикна с камерата. Ма какво правите, бе, бомбончовци? Днес се събудих с изключително голяма жажда за YouTube. И отделно бях много жаден. И си викам, жажда плюс жажда е равно на напитка. Затова днес ще пробваме най-скъпите напитки от менютата. Смятам първо да отидем на най-бейсик мястото. И силно съм моля да не падне камерата. Моля да не падайте. Ама вие сте служа кла... Отиваме на най-бейсик мястото. А именно Starbucks. А за тези от вас, които всъщност не знаят, защото доста от вас ме следват в Instagram, там бях споделил, нали, че си продадах колата. Причината защо я продадах беше, защото постоянно имаше някакви check engine light-ове. И знаете, когато нямаш кола, особено в София, е изключително трудно. Не че не можеше да снимам в къщи, но някак си предпочитах да мина през определения период, който имах. И отделно исках да направя повече съдържание навън. Така че да, в момента отиваме, ако този господин таксиджия погледне, че аз съм тук. Добре, оцеляхме. Още един ден на планетата Земя. Трябва ми помощ. Искам да си поръчам най-скъпото нещо, което продавате като напитка. Най-скъпото. Само те моля, ако може да е под 100 лева. Момичето каза, че най-скъпата напитка била 9,40. Как се произнася това? Ягоди сметана. Е, това е много бейсик за Starbucks. Ема е най-скъпата. Наистина за напитка 9,40 е много. Но беше изключително мила, толкова мила, че да набие сметката от 189 лева. Нещо. Не, да. Нали, окей, ама не е толкова. Не съм взимал по-женствена напитка. Това е много добро. И още едно момиче. Моля да се снимаме. Да, в момента снимам видео за най-скъпо. Може си идея това? Аз взех това 9,40 ягода и сметана. Това кафе. Всъщност, да, тук няма кафе. Така че за тия от вас, които нямат желание да пият кафе, имат желание да надвилеят. Това е вашата напитка за 9,40. Добре. Следващото нещо, което сте ми написали, е Макдоналдс. Сега, защо Макдоналдс? Нямам никакво оправдание. Само да ви кажа, че в момента е 10 часа. И първото нещо, което правим, е да отидем в Макдоналдс. Hello. Добро утро! И аз си говоря на това. Да, никой. Имате ли някакви нови напитки? Такива за лято, нещо ново? Не. А коя е най-скъпата ви напитка? Просто беден чай. Добре, това искам. 5,20. То направо на промоция в сравнение с Starbucks. Много ви благодаря, лек ден! Драги ми зрители, бонбончовци, нека пробваме най-скъпата напитка в Макдоне. Ей, между другото, аз не дадах оценка на предната. Starbucks всичките ми са толкова сладки напитки, сега, че всеки път като пробвам нещо от Starbucks, ме едно и също. 6,8 на Starbucks. Майко ми, това въобще не мога да пия. Virtuoso Bubble Tea. В 12 часа отварят и ви, добре ли сте? Хората, дето им... Трябва да си слага доза, да купаем. Минаха буквално 30 минути, в които мислих къде да отидем. И така, първата идея беше Икея. Както знаем, ресторанта в Икея е мега готиния. И също така, ресторанта смятам, че може да ни предложи някакви много хубави напитки, някакви необичайни неща. Не познайте какво... Той! 800 метри at the roundabout. Но той не работи. Второто ми предложение беше Dunkin Donuts. Но познайте какво? Те са били затворени още преди една година.
Една година! Третия ми вариант беше хесбургер. Ма както знаем хесбургер. Та, смятам да отидем до така превъзгласеният американски магазин в София, който вие последните няколко месеца се ми говорите за него, че имало продукти в София, които са от Америка внесени и така нататък. Та съм сложил навигацията да отидем там. Майко мила, като намеря място, човек. Привет! Много трудно място да си намериш така. Шел съм за най-скъпата напитка, която имате. Къде е това? Ма, алкохолна ли? Не, алкохолна. Така, имаме Tropical Punch, което е тропически пунш, лемон и лайм, това няма да е нещо. Вау. Разбери, метамун, ягода. Единя, ще вземем... Да. Прайм! Аз не знаеш, че мога да намеря точно тия. Интересно ми е обаче колко струват всъщност. Тук пише, че е около $5. А във Facebook или eBay се продават за $30, което са почти 50 лева, даже малко повече. Така че сме взели на промоция! Господи, как 50 лева, човек? 49 лева. Коха е доста силно. С натурален вкус, пишче. И е доста приятно, не е като някакво мизерно степче, да ви кажа. Заслужава ли се 49,90? Разбира се, че не. Приятна ли е? Да, очаквах да е някакво гадно степче, но за радост не е. Всъщност е... доста приятна и ако имате възможност, защото знам, че някои не ме гледат от България, препоръчвам ви да се вземете, знам, че има в Англия, има в Америка, разбира се, и няма захар. Сега ще ви кажа кое друго е приятно. Моя любим азотен бустер, а именно Тор на Jim Beam с диня. Преди да ви кажа нещо относно Jim Beam, исках да ви споделя нещо, което качих на стори наскоро и то беше към всички дами, които ме гледат. Преди 5 месеца купих колан от Jim Beam, този дамския, и го оставих в фитнеса, в който тренирам. И наскоро видях колана да бъде доста използван, който мен ме радва. Мили дами, вас не искам да ви пренебрегвам, затова исках този път да ви споделя малко повече нещата, които може да си вземете с моя код за отстъпка RF5 от Jim Beam. Може да си вземете невероятната колекция на Strix. Наистина клиновете са много готини, имате и кроп топ неща, абсолютно всички други дамски продукти, които може да категоризирате по този начин. И просто да използвате код RF5, този начин ще подкрепите мен, по този начин вие ще получите отстъпка и Jim Beam са доволни. И за нас мъжете, Тор, азотния бустер, протеини и любимите ми къси гащи. Хора, тия къси гащи са любимите ми, имам 4 от тях. Купете ги, ще се природите с тях, точната дължина са, а сега отиваме за Боба Ти, защото вече стана 12 часа. Така, ами не знам дали се чува. Надявам се да се чува, но може би и по-тъмно вече. Заваля и батко вине е по тениска. Мисля, че само направо и наляво дано да не стане русалка. Най-светло. Искам най-скъпата напитка. Лаба. По никакъв начин няма как да запомня какво е сложила тук. Ма каза, че топчетата са ягода. Ммм. Някои имат вътре течност. Здрасти. Хелоу. Аз мога като... Благодаря съм всичките ти клипчета, много се забавам. Благодаря ти. Кажи здрасти, защото ще се видиш. Здрасти. Не мога разбера, имам ли кафе или нямам кафе. Сега ще ви кажа нещо. Дадаха ми такова картонче, ми казаха, че на 10-то щяло да бъде безплатно. Крайна сметка, след като го разбърках и все още си нямам на идея какъв е вкуса на тия правоъгълните неща. Не, праскове, 100% е праскове. Давам му, мисля, че 7,50 беше. Мисля, че това е специфично за хора, които наистина харесват сладки напитки. Това е по-сладко от Starbucks, честно. Колко 10? Мисля, че 8,5. Та, в крайна сметка, ако трябва да ги рейтна, бих казал, че любимото ми остава Prime. Обаче като кажем цената 50 лева за
буквално 500 мл може да се изпи. Затова смятам да го сложим на второ място, ако може по някакъв начин да си го вземете за определена сума, която е реална и то да е нещо от сорта на 5 лева максимум. На първо място смятам да сложим боба, защото този боб... Защото мисля, че боба ти наистина е готино и отделно с тия топчета, които вътре има течност, е още по-готино. Колкото до Starbucks отида на трето място и Макдонито, мисля, че е ясно, че това май не е дори в класацията. Също така ми напишете, ако съм пропуснал някои напитки, които са били интересни и съм могъл да ги видя в София. Ако не, ще се видим следващия петък.